Първата част на срещата в Тракийския университет с студенти от Стопанския факултет бе посветена на опита, който Илияна Иванова е придобила като член на Европейския парламент. Тя припомни двете каузи, за които е работила като евродепутат. Отпадането на глобите за предсрочно погасяване на ипотечни кредити и отпадането на ограниченията за българите на Европейския трудов пазар. Като член на Европейската сметна палата, Илияна Иванова вече трябва да контролира решенията как се харчат европейските фондове. Едно от така най-успешните средства за борба и изход с кризата, според мен, са европейските фондове. Със сигурност процесът не е приключил, според мен, въпреки че така има хора, включително и председател на Европейската комисия, казва, че вече може би преодоляваме най-лошото и вървим в една посока нагоре. Аз съм по-умерена в своите прогнози и се надявам скоро това да се случи, но не мисля, че най-лошото все още е преминало. И в този контекст това как харчим парите си е много важно. И тук ролята на Европейската сметна палата, както каза и главният секретар на университета, е изключително ключова. За това как не само колко пари са изхарчени, но и как са изхарчени от европейския бюджет.